Hello. Ти трябва да се махнеш под това. Абе, аз си говоря сам, какво става, бе? Ало, номери връзка за сметка, да. Не! Ужас, много лошо. Здравейте на всички, ние ще играем Dead by Daylight. Добре, готов. Готов съм. Кой ще е кила? Добре. Best intro ever! Таковата. Аре, да ги бием. А, оплете ми се! Фак, оплете ми се кабел около пръста на кракалата, се обеса. Трябва ви усилям, май, чакай. Кой влезе в разговора? Я крещи, бе, Шадо, я крещи. Крещи, бе! Ако креща, ще ме извърнат през терасата. А, така, добре, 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 супер. Не, всъщност не трябва. Кой влиза постоянно излиза от разговора? Не знам кой влиза. Дидо. Почваме! Ето. Здравей, ти е на хирия в Dead by Daylight си слепакът, който и ментичка. Ментичка. Дайте генераторите! Мишката не ми работи, как? Защо? Мишката не ми работи. Пишката! Мишката, мишката. Слизето нещо рано. Издам багажа. Елай, пробай. Аз поправям генератор. И аз. Аз не мога намеря генератор. И това е Dead by Daylight, където shit, няма генератори. Спипаха го. What? Брат, грамна! Това не е чест. Кога, бе? Той играе с това невидимия. Някой да каже с кой мен. С камбанка. Брат, не си чувам с ръцето. Тъпанар. Здравям се с Metal, subscribe, please. Здравям се с мене, с то сой на другия дрек. Майкъл! Напипаха ли те? Стъпнал се. Не! Чао, чао! Кампи около куката. Скривахме си е. Брат, аз се провалих 100 пъти. Някой да го спаси. Аз го спасявам. Около куката, внимай. Аз се мога да оправя един генератор 2 часа. Изпустах 1000 пъти спейса. Наближавам юг. Аз го правих един сам, бе, майко. Два. Ясно, Сашо го... Не, грамна, брат! Стига, бе! Вие сте бач сега. Брат, аз на тъмно... Не мога да се концентрирам. Чакай, кой си ти? Хебане! Ай, слабите на света. Аз съм ето ме едва. О, бе! Мали, изкарам я къва, бе! Удри! Генератор! Браво, браво, три бройки, майко, го остават. Когато играем с хора, пак трябва да знаете, те са най-слабите. Тихо, е! Знам къде живееш. Аз най... Не знаеш. Най-професионал от всички. И какво като не знам, ще ми кажеш? Имаме и три генератора да оправим, тъй че. Давайте! А, брат, ли, защо? Давай, Димитри! В един часа трябва да има камбанки, бе. Камбани. Звъня. Мала, то спа на ме. О, мале. Аз ще хора да го спаса. Заболява ръката от толкова спа. Ох, той изгни. Е, сорка, брат. Изгни. На проблем. Так, но идвах. I was coming, but... Easy, уй. Най-лесната победа в живота. Леле, видя го това! Брат, гони ме прасето диво. Брат, брат! Тупка ми сърчетенцето! А, ще получи удар! Ама газа ми смърди, не е често, той ме надушва. Генератор правите, бе. Брат, той ме вижда! Ето го! Ето го! Heal me! Heal me! I'm bleeding! Майко, гръмна! Ей, пиратка! Той гони Shadows. Ой, какво става? Радко! Защо ходиш Shadow? Къде съм? Сърцето ми е! Сърцето ми е! Брат, аз не знаех, че тук има задъне на улица. I'm wiggling. Wiggle. Аз откъде разнам играя едва от... Аз съм Леноп. Брат, помощ! Помощ! Много добър! Прекалено добър! Идва за мен.
Фак! Кевен си е прави генераторът. Още един. Е сега... Ай! И аз? Фак! Това не е чул път. Идвам да спася. Кой ще спасиш, бе? Кой умря, бе? Кой умря? Кой умря? Само аз съм умрял спалко. Бати се, бе. Аз умрях, за да се пожертвам. Вие нещо не... Към банки. Мене някой ще ме спаси ли, бе? Някой ще ме спаси ли, брат? Изгнивам. Шадо ли? Тук що те спасих, бе, момче. Гледай малко този екран. Ей, ела тук да те оправя. Аз ще те оправя. Брат, бягай! Де? Аз съм... Ето го! Скрий се в тревата, скрий се в тревата. Или там не е. Майко мила. Не ме вижда. Не към мен, не към мен. Към банка. Опитай се да ръка върнеш. Слабстер, най-слабия на света. Някой иска да ме оправи. Брат, той мина точно до мене, не ме вижда. Той не те усеща, той не те вижда. Ти си... Аз съм плъх. Аз съм плъх. Ти си плъх. Ходи плъх. Брат, видя ме. Не те видя. Да, слаб си. Не. Сега се рекавър на... Тостин ли? Бъди плъх. Плъх съм. Край. Ау. Леле, физе, Дарон... Дарон не те докара до тука, защото докара ли те ще ме види. Гадория мизерна. Аре бе! Спри да рекавърваш за малко. Мога ли да уигълвам? А, не. Хево не, прави бързо! Не, си най-слаби. Питай се да ръкъвърнеш и да го спаси. Да. Рип! Хеване, давай, идва! Брат, ти ведна ли? Не е близо до тебе. Физдериньо! Идва! Физдериньо ще те спаса! Стой! Файнт хелп! Файнт хелп, трябва ми хелп! Брат, не ми дава да ръкъвърна! Знаеш, че ми е забавно като все едно... Хоче! Ела бе! Коче бе, чакай. Идвам да те ремонтирам, чакай. Идва. О, фак. Всичко преценам, стой. Оф. Не, видя ме! Ааа, шеп. Ааа, ето с генератор беше. Помощ! Браве. Нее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 еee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 
минус, значи не може да използва вече тази клюка. Аз ще си измъкна! Wiggle, Не! Ще бежи гъбул, бе. Сериозно ли, бе? Брат! Идвам, чакай! Брат, иде! Иде, бе! Дадай ми става! Идвам! Не, брат! Край! Усъкъртиха! Той е бормен. Замина. Ние сме най-слабите за клипс.